Сега първо започнем от тук, че преди мъничко направих едно видео за сървъра ми. Исках да тровам един играч, Arrow Bull наречен, той беше админ преди време. И целта ми беше с друг втори акаунт да вляза и да се телепортна с този, който имам оп, в неговия хом и да го убия. Така де, отидох, убих го и след това явно той самия Робо е казал на екипа ми, че за да ме проверят, защото е имал съмнение, че съм хак, естествено, и как съм отишъл в хома му. И естествено, хелперите поискаха споделяне и нека да видим как преминават нещата, за да може да е по-кратко видеото и затова исках да ви обясня. За всех случай. Сега да не вземи да ме митнат. Добре, предупреден съм. Честно ли? Джейл на хама. Собственият екип мъчи. Ще излезем от този акаунт в скайпа ми. И ще вляза от друг и ще се обадя на... Тоест... Skype Zoops. Добре. Ало. Ало. Споделете ме. Ало. Чуваш ли ме, бе? Приеми ме да мога да ти пиша. В момента сме мутнали. Чуваш ме? Давай споделяме екран, брато, защото нямам време, брат. Чу ли ме? Ехо! Брат, дам ти. 10 секунди ми споделяш, кажа да пиша за бана. Само споделям екрана. Добре. Дай ли ме екрана? Дай да видя Майнкрафта. Не цени F3. Нацени шифта по тентера. Спами шифта по тентера. По тентера. Не то шифт, по тентера. От дясно шифта. Не цени Windows бутона плюс R на клавиатурата. Какво да цена? Натисни Windows бутона плюс R на клавиатурата. Ало. Ало. Чуваш ли ме? Да. Натисни Windows бутона плюс R на клавиатурата. Къде е? Windows бутона на клавиатурата е, брат. Със R едновременно. Не знам кой е този бутон. Виж ли къде ти е контрола? Да. Еми второто копче след него. Като прозорец е. Старт. Да, и сега на... Не, махни го и натисни ръто него. Това бутон и ръто едновременно. Ама защо да влизам там? Защото така искам. Ари давай, пич, ай давай.
Отивай там, къде съм ти казал. Ама за какво? Защото аз така искам, бе. Ама какво ме интересува, че кой искаш? Стойте се, бавам с него. Ча му звъни. Ай, брат. Добре, печове. Банаха ми от собствения ми сървър. По IP адрес за 14-ти. И... Не можеш да бъде. Между честите на нова година на всички. На мен ме честите тога. Днес е 5, ама така с бан. Лекичко. Направо ни... И аз такъв глас се зварих, че въобще не мога да познай. Зус ме проверяваше и... Сега ще му звъни пак. Ало! Ало! Да? Абе, я ми обясни какво е станало точно, че аз не разбрах. Ей, секунда, само секунда. Че ми се оплаква тук по скайпа, пък... Слушай, сега ще обясня положението. Значи, искам му проверка. Да? Сиди, чака, не ми праща покана. И след това... Прати ми, споделя ми и му викам, сподели ми екран. В смисъл, го звънка му и му викам, сподели ми екран. Той ми вика, чакай. Викам, сподели ми екран пак. Му вика, чакай. И ми става ясно, че или три хак, или прави нещо. И минава една минута и му казвам... Ама чакай, той нали ти споделя, как ще три хака, примерно, ти да знам. Чакай, не ми споделя. Чакам една минута, след това ми споделя. Аз викам да му проверя какво е барал последно и му казвам там да влезне в Chevy Center. Да. И ми вика, чакай, за какво да го правя? И аз викам, защото искам да го направя, искам да видя какво има там. Той ми вика, за какво? И аз викам, защото искам, аз те проверявам и искам да видя там какво си правил. Той ми вика, не, мен какво ме интересува ти, какво искаш, аз не искам да влизам там. И аз му казах, просто направо му казах, че след като не изпълняваш това да ти казвам, няма го проверявам. Ема... Ти просто смисъл, само това ли, защото той ми вика, че си му казал, нали, да влезе там в файловица, той е влязал. Не е влязал. Си му казал, добре, няма проблем, така ми написали, де да знам. И изведнъж банът от шарка. Не, аз нямаше го напиша за бан, ако и не съм написал, не споделя. Точно разговора, сега ще ти кажа колко време ни е било, ако смяташ, че за... Овчакай, че го блокира, как му беше така писал. И как му беше... Бе, той живее тук до нас, момчето. Абе, добре, слушай, ако искаш си го имбаме, ама за такива неща, просто... Значи, точно за 2 минути, според теб, мога ли да проверя някой с програми, поръчи програми даже нямаше да ми приеми. Там да му влизам в папките отделно, като сетиш, че съм го чакал една минута. Ако искаш му вярвай, ако искаш вярвай на мене, нямам никакъв проблем, просто аз ти казвам. Не бе, аз те питам да знам твоята страна, как, защото да знам, той може едно да ми кажа, пак то да не е те, разбираш ли? Ми даже аз, не е тук шарка, той път не беше в разговора, както му казвам, но просто на него му казах, че точно даже питай шарка, нямаше и една минута и просто говорих с него и това е. Една минута си говори, ама можеш да ми покажеш ли? Не, чакай, как му беше така писано това? Че го блокирах директно, не ми се занимаваш. Тай ми пише, даже какво ми написа... Имаш ли му скайпа? Я ми го дай пак. Момент. Виж сега тук съм го добавил. След това му пише споделя и той ми пише момент. И аз му викам, чуваш ли ма? Защото викам, че първо не ма чува. И ми пише да, и след това му казвам вече... Нали го чакам една минута. И му казвам, еди преди става дай ти видя Майнкрафт, и тук му пратих ей това, да го напиши. Трябва да го пиши и след това ме пита за какво да го правя. Аз викам, защото искам да влезнеш там, да те проверя, да видя какво си правил, какво не си правил. Mm-hmm. Той ми вика, мен какво ме интересува, ти какво искаш? Ясно, викам, аз искам да проверя. И той ми вика, мен това не ме интересува и направо затворих. Не знам какво ще правиш. Ама ти за какво го джелна? Аз така не разбрах. Смисъл, той вика джелна, ама за нещо проверка, убих. Ми тата и за проверка, албум ми каза провери то. И аз викам, след като ми казват някой. Нали, това ни е работа, длъжни сме да ги проверим. И му пише Лев Бан, Джайл, там 3 минути да споделиш екран и... Това е за хак го проверях. Да, а робот да, там да. За кликър ли ми каза, за какво ми знам? Е, да бе, ти си, щом някой ти се оплакал, пак си задължен да го провериш. Пак ако искаш, смисъл, ти трябва по принцип да го видиш дали, да се усъмниш в него.
Ама, да, аз... да, да. То и още някой ми напише хак, но не помня кой. Видяха Робо, че ми писа и даже сега пак ми казват някакъв хак. А, бе, Зубс, как може, бе? Е, какво да направя? Е, нищо, бе, брат, току-що беше тронът и бях аз. Така ли, бе? Е, аз почнах да говоря по различен начин да съм бъдзикал. А, помиш другото, помислиш си ти, ама... Аз съпих с... Аз исках да трона първо Аро, разбираш, отидох в Аконо, портнах с това. А, той за това ли ми пишеш? Да, и го убих. И вена се ти съм джилнат. Кажу на шарка да мън фани. Да, даже го заснех в момента, още си нямам. Ама виж, спадах на всичките истици. Ще фан, де го качва, бе? Чути си. Що бе, що да не го кажа, виж как въртома. И ми пише, надявам се трона да е харесал. Дайте лайк заради Зубса. И всичко добро. Оле, оле. А, че да кажеш нещо? А, какво да кажа, бе?